Здравейте хора, днес ще правим предизвикателството от Squid Game с топчетото. Ние нямаме топчетата и ще ползваме стотинки. И не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката. Аз съм го променил, но за тези, които не знаят, тази игра се играе последният начин. Всеки избира четно или нечетно, а другия или един от нас казва четно или нечетно. И ако е познал, трябва да му дадеш толкова стотинки, които не използваме в селява топчета, колкото той е заложил. Хора, аз си избера ето толкова топчета. Стотинки. Малко готов съм. Казвам четно. Четно ли? Да. 3. Значи не печеля. Значи трябва ти да ми дадеш още 3. Трябва да ми дадеш 3. Да. Хора, аз победих първия рунд. Да видим какво ще стане следващия. Има още една стотинка там. Хора, аз съм паянт. Сега видим втория рунд. И само да кажа, че на този, който му свършат стотинките пръв, губи. Нека да почнем. Сега аз трябва да казвам четно или нечетно. Готова ли си? Да. Четно. Не позна. Колко 7. си? 7! Шегуваш ли се? Не. Вижте, хора. 4, 5, 6, 7. Хора, аз ще фалирам. Аз станах малко без стотинки, ама няма проблем. Ще видите как се прави. Ето, мамо. Ето му как граби. Хора, сега вижте колко ще избера. Ще избера ето толкова. Аз не избирам сега, нали? Ти кажеш четно или нечетно? Нечетно. Познах ли? 6 съм избрал. Вижте, хора. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аз заложих всичките. Значи трябва да дам 6, нали? Да. И вече аз, хора, ще имам 12, гледайте. Последен рунд. Ай, бъл. Сега сме 2 на 1. 2 на... Не. Който пръв му свършат топчета, ще загуби. Хора, Кой е? ти трябва да казваш. Хора, аз съм избрал ето толкова. Аз да казвам. Да. Нечетно. 5. Ето. А ти колко си избрала? Сега ти трябва да кажеш. Чакай. Ти колко си избрала? Айде кажи четно или нечетно? Па чакай, я да си приготвя стотинки. Хора, вижте аз. Мама избрал май четно. Да. Айде, аз съм избрал. Ти ги давам, нали? Аз съм избрал 5. Даваш ми 5. Не, трябва да ти дам всичките ми четни. Не, трябва да ми дадеш 5. Защото, хора, аз съм заложил 5. Добре. Оп, гледайте как грабя. Добре. Хора, да видим на кой пръв ще му свършат. Аз избирам. Ето това. Аз ти казвам сега. Да, чакай само да си видя колко съм избрал, че добре. Четно. Ти казваш четно. Да, четно. Ами да, четни са моите. Колко си избрал четни? 8. 8 имам точно. И нямам повече. Айде, хора, победих! Браво! Хора, надявам се това видео да ви е харесало. Оставете един лайк и се абонирайте за каналката.